Това е тая Джули, че сърчице е сложил. Това е доставчика на артоаза. Георги, не ме прави на луда. Какво означава доставчика на артоаза? Пак ми изневеряваш. Казвам ти, бе, човек, защо никога не ми вярваш? Защо никога не ми вярваш? Как ти повярвам? Добре, ела да ви. Айде. Ела. Това какво е? Ама... Разбрах, че сте си поръчали панели. Тези са вашите. Никога не ми вярваш. Извинявай, мило. Няма проблем. Мина ни номера. Тихо бе.